Вчера се проведе 15-то редовно заседание на Общинската скупština Босилеград, на което общинските съветници разискваха проекторешението за бюджета на Община Босилеград за 2015 година, както и проектопредложенията за местните комунални такси. Разискваха си предложенията на решенията за водопроводи и канализацията на територията на общината. На заседанието бяха разисквани решенията за даване на съгласие на програмата за работа на публичните предприятия, услуга и дирекция. На заседанието провъзгласен бе и природния паметник Черния бор в Църнощица, а местните електронни медии бяха провъзгласени за медии от особено значение за българското национално малцинство в Сърбия. Дневният ред бе разширен на самото заседание с още две точки, така че съветниците приеха решението на надзирателния съвет на общественото комунално предприятие услуга за приемане на програмата за работа на това предприятие, както и решението за плана за записване на ученици на Босилеградската гимназия за учебната 2014-2015 година. По повод 123 годишнината от основаването на ВМА София, в знак на благодарност Община Босилеград за заетите на това високо лечебно заведение, на 19 този месец организира тържествен концерт под название «Коледен поздрав от Босилеград» с дегустация на традиционални ястия. Босилеградският център за култура и фолклорната секция при спортното дружество «Младост» ще изнесе тържествена програма с участие на двата фолклорна ансамбла и певчески групи. От 2009 година насам имаме пълноценно сътрудничество с ВМА София и се надяваме, че сътрудничеството ще продължи, за да облегчим лечението на нашите съграждани, каза Стефан Стойков, помощник кмет на община Босилеград. Той подчерта, че благодарение на близките връзки между кмета Владимир Захариев и тогавашния началник на ВМА генерал Стоян Тонев, хиляди босилеградчани са получили някакъв вид диагностик и лечение на ВМА. На Босилеградския ден на ВМА ще говорят началник на ВМА, бригаден генерал Николай Петров и кмета на община Босилеград и председател на Националния съвет Владимир Захариев. А след тържеството, заетите гостите ще дегустират традиционални ястия от Босилеградско, които ще подготвят домакинки от нашата община. В рамките на проекта «Сърбия срещу рака» в края на юли и началото на август месеца с организиран скрининг на рака на гърдата с мобилен мамограф са прегледани 610 жени на територията на Босилеградска община. Здравният дом Босилеград заявява, че при почти 50 от общо 610 жени на възраст между 50 и 69 години е утвърдено наличието на известни изменения на гърдата, които изискват следене на състоянието им. При три жени е утвърдено наличието на рак, а при тези, при които са индикирани изменения, е необходимо извършване на ултразвучна диагностика и допълнителни изследвания, уточнява доктор Драган Ангелов, гинеколог в тукашния здравен дом. Той допълва, че превантивната цел на тези прегледи е повишаване на информативността относно значението на редовните прегледи и раното откриване на рака на гърдата за лечение на това коварно заболяване. Съюзът на образованието и просветното министерство се споразумяха за специален колективен трудов договор, който е един от най-важните искания на просветните работници, който бе причина за стачката им. Въпреки това, договорът няма да попречи на учителската стачка. Специалният колективен трудов договор ще бъде подписан след пристигането на становището на съответни държавни институции, което е обичайна процедура, а Вербич напомни, че учителите не са имали увеличение на заплатите от 2008 година насам, както е случай с повечето други професии от общо значение, въпреки че на училищните служители бе обещано увеличението на коефициента. Министърът добави, че най-добрият начин е чрез създаване на диапазони на заплатите, защото с внимателно им въвеждане ще се подобри позицията на учителите, имайки предвид задълженията и значението на учителите в обществения живот. Изработване на нов колективен договор е едно от основните искания на синдикатите на учителите, които са в законова стачка, а в съобщение на Министерството на образованието не се уточнява дали синдикатите след консултации се отказват от еднодневното спиране на работа, насрочено за 22 декември. Днес започна изплащането на средствата за приемна грижа и помощ на лица, настанени в чужди семейства. Ден след това, т.е. 19 декември, за чужда помощ и грижа за месец ноември, съобщих от Министерството на труда и социалната политика. Освен това, от днес започна изплащането на социалните помощи за ползващите, които получават средствата на гишета в пощите. Според Закона за социална закрила, паричните помощ се полага на социално застрашените хора, които не разполагат с достатъчно пари за живот.
Тя се изплаща месечно като материална подкрепа. Основното условие за придобиване на право е физическото лице или семейство да има месечен доход по-малък от пълния размер на социалните помощи. Необходимо е също така да изпълнява и всички допълнителни изисквания, определени от специален правилник. Осъществява се с поднасяне на иск в надлежната общинска служба за детска закрила. На 19 декември честваме един от по-големите празници в църковния календар Свети Николай, известен сред населението като Николден. По този повод, както ни осведомиха от Босилеградската църковна община, от 16 часа днес е служено празнично бдение в Босилеградския храм Рождество на Пресвета Богородица. За половин час след това рязане на донесените от семейства обредни колачи. На самия ден на празника, на 19 декември, с начало 9 часа, ще бъде служена празничната литургия за светеца, последвана от традиционална църковна служба. На територията на нашата община в момента съществуват два църковни белези в памет на Свети Николай, единият от които е село Божица, датиращ от първата половина на 15 век, другият село Църнощица, 1876 година. Празникът Николден ще бъде отбелязан в двата храма с присъствие на свещеници от Босилеградска църковна община. В Босилеград утре слънчево през целия ден и без валежи. Ще духа слаб вятър от запад, югозапад, сутрешната температура на въздуха минус 1, максимална дневна 7 градуса.